това видео ще ви представим кои са симптомите при понижена функция на щитовидната жлеза и кои са най-подходящите билки за преодоляване на това състояние. Статистическите данни показват, че по целия свят една от всеки три жени е засегната сериозно от проблеми с щитовидната жлеза, като например състоянието хипотиреоидизъм. Това състояние се появява, когато хормоните на щитовидната жлеза всъщност са недостатъчни за функциите на нашето тяло. Резултатът от това е бавен метаболизъм, значително повишаване на телесното тегло и появата на постоянна умора и падане на косата. Сега ще видим кои са симптомите на хипофункция на щитовидната жлеза. 1. Хронична умора. Наред с повишаването на телесното тегло, при хипофункция на щитовидната жлеза се наблюдава и постоянно усещане за умора. Липсата на енергия непосредствено след ставане сутрин може да е провокирана от различни смущения в здравословното състояние. Често обаче постоянната умора се дължи на проблем, свързан с недостиг на хормони на щитовидната жлеза. 2. Депресия. Малко хора свързват чувството за емоционална тъга и депресия именно с хипотиреоидизъм. Факт е обаче, че именно пониженото производство на хормони от страна на щитовидната жлеза оказва влияние върху редица показатели в нашия организъм. В това число и върху равнищата на серотонин в мозъка. Този важен хормон от своя страна е отговорен за нашето добро настроение. 3. Промени във вкусовите рецептори. Когато щитовидната жлеза произвежда малко количество хормони, това влияе директно и върху вкусовите ви рецептори. Усеща се значителна промяна при различни аромати и вкусове. 4. Проблеми с паметта. Състоянието е познато в медицината като мозъчна мъгла, също така и нарушената памет може да е провокирана от пониженото равнище на хормони на щитовидната жлеза. Често появата им се обяснява с напредването на възрастта, но конкретният здравословен проблем също може да се смята за основна причина. 5. Суха кожа. Сред често срещаните признаци за хипофункция на щитовидната жлеза са и проблемите с кожата. В голяма част от случаите става дума за изменение в самата структура на най-големия орган в човешкото тяло. Кожата става суха, сърбяща и се лющи. Всичко това се дължи на влошения метаболизъм, който оказва значителен ефект и върху изпотяването. От изпотяването в голяма степен зависи влажността на кожата. Когато то е недостатъчно, драстично се влошава външният вид и нейното състояние. В много случаи ногтите и косата също страдат при проблеми с функционирането на щитовидната жлеза. 6. Запек. Последица от забавения метаболизъм е и нередовното изхождане. Често пациентите с хипотиреоидизъм страдат от запек, стига се дори до хронична форма. 7. Нередовна менструация. Нередовният или прекалено дълъг месечен цикъл е друг признак на ниското равнище на хормони от щитовидната жлеза. При хипофункция периодът между отделните менструации е значително съкратен и нередовен. 8. Мускулни кръмпи. Болката в мускулите, кръмпите, внезапното усещане за скованост или изтръпване в крайниците също може да е индикация за понижени функции на щитовидната жлеза. С течение на времето дефицитното производство на хормони на щитовидната жлеза нанася поражения и върху нервите, отговорни за сигналите от мозъка и гръбначния мозък до мускулите. 9. Високо кръвно налягане. Според някои медицински изследвания, хората, страдащи от хипофункция на щитовидната жлеза, много често имат и повишено кръвно налягане. При тях рискът от развитието на сърдечни заболявания се смята за в пъти по-висок. Обяснението, което се дава, е, че понижените количества хормони могат да провокират забавяне на сърдечния ритъм. Това, на свой ред, оказва влияние върху силата на изпумпване на кръв от кръвоносните съдове. 10. Повишаване на теглото. При много жени рязкото напълняване се дължи на проблемно функциониране на щитовидната жлеза. Поради това, ако няма друга предпоставка за промяната във външния вид,
специалистите съветват да се направят необходимите изследвания. При някои пациенти високият холестерол също е индикация за понижено производство на хормони. Сега ще видим няколко полезни билки при хипофункция на щитовидната жлеза. Китайски лимонник. Всички елементи на това екзотично растение съдържат в състава си флавоноиди, антоцианини, катехини, лигнени и етерични масла. Плодовете са необичайно богати на аскорбинова киселина и други витамини. Продуктите с екстракт от китайски лимонник притежават изразен тонизиращ и стимулиращ ефект, повишават енергията и имунната защита. Помагат при хронична умора и депресия, основни признаци на намалена функция на щитовидната жлеза. Полезно е да приемате тинктура или чай от лимонник, ако страдате от хипотиреоидизъм. Златен корен. Корените на растението съдържат йод и биоактивни съединения. Билката е добре известен адаптоген, притежава силни противовъзпалителни и противотуморни ефекти. Препоръчва се под формата на екстракт или тинктура за облегчаване на симптомите на хипотиреоидизъм и оптимизиране на работата на щитовидната жлеза. Ашваганда. Ашвагандата е едногодишен вечнозелен храст, който расте в Индия, Близкия изток и части от Африка. Тази билка намира широко приложение в аюрведичната медицина. В корените на ашваганда се съдържа комплекс от антиоксиданти, които имат благоприятен ефект върху имунната система, нормализират функцията на ендокринните жлези и минимизират последиците от стреса. Ремания. Корените на това растение се използват за производството на чай и тинктура. Имат противовъзпалителен ефект, оптимизират производството на хормоните на щитовидната жлеза и надбъбречните жлези, понижават нивата на кръвната захар и оптимизират работата на сърцето. Женско биле. Коренът на билката женско биле съдържа комбинация от биофлавоноиди, които оптимизират производството на кортизол, което има благоприятен ефект върху състоянието на хората с диагноза хипотиреоидизъм. Кафяви морски водорасли. Поради високия процент на йод в състава им, те се използват при лечение на заболявания, свързани с проблеми на щитовидната жлеза. Продуктът е особено ефективен в началните етапи на хипотиреоидизъм. Орех. Той съдържа голям списък от витамини, полиненаситени масни киселини, минерали и биоактивни съединения. Има мощно противовъзпалително, противотуморно и тонизиращо действие. Използва се за оптимизиране на функциите на органите на ендокринната система. Ехинацея. Добавките с тази билка се използват за укрепване на имунната защита, като противовъзпалително и обезболяващо средство. Тинктурата помага при дисфункция на щитовидната жлеза като допълнение към основната терапия. Сибирски женшен. Хранителните добавки с тази билка действат като ефективно средство за минимизиране на стреса, влияят положително на нервната система, засилват имунната защита и повишават енергията. Поради тази причина това растение е популярно при лечението на проблеми с щитовидната жлеза. Коприва. Листата на копривата съдържат висок процент флавоноиди, които имат стимулиращ ефект върху щитовидната жлеза и помагат при хипотиреоидизъм. Глок. Чай и тинктура от плодовете на този храст се използват като лечебни средства при проблеми с сърдечната дейност и ниско кръвно налягане. Добавките от глок имат ценни свойства, които дават основания да ги използвате и за коригиране на хормоналните равнища. Те могат да бъдат използвани при лечението както на хипофункция, така и на хиперфункция и могат да бъдат адекватна алтернатива на лекарствата. Още полезни съвети и рецепти за вашето здраве ще откриете в нашия канал. Ако това видео ви харесва, дайте му палец нагоре. Абонирайте се за канала, за да не пропуснете следващото ни полезно видео.